снима. Готов ли си? Ай. Айде, майката. Айде, сега, какво ще излезе? То той ще блокира той кантар, човече. Няма да блокира. Що не взе голямото? До 40 кг. 17 и 918 нещо. Вижда ли се? 17, 817, 900. Се сеща. Добре. Добре. Ти да го снимам ли? Трябваше ли аматьорско снимане, а? Виждаш? Да. Айде сега спри така. Направи някаква снимка сега. Нищо е, карай на клипче. Не, искам снимки да направя. Къде? Те снимам. Спри го там от това, да направим снимки. Ето тук да пише стоп.